Здравейте, с посветил нас 9. Ваксинираните срещу COVID-19 ще получават сертификати на български и английски език, а това ще улеснява пътуването в чужбина. Това каза в денят започва доктор Николай Брънзалов от Българския лекарски съюз. Преди това ще се проучи кой от медиците желая да си постави ваксина и ще се изготвят списъци. Имунизацията ще започне в болниците и 2-3 дни след като Европейската комисия по лекарствата разреши. След това личните лекари ще се насочат и към имунизация на хората. Във всички населени места лекарите, които и да са те, особено общо практикуващи лекари, имат директна връзка с РЗИ-тата. РЗИ-т ще трябва да получи обратна информация от всички лекари, кои желаят да се вакцинират по принцип. Второ, къде могат да отидат и да осъществят тази вакцина? В състояние ли са точно след 21 дена да си поставят втората игла и да се завърши цикъла с ваксината за COVID. Това нещо, след като имаме яснота, то разбира се, е много относително, защото в процеса на вакциниране на цялото население на България ще се допуснат много изменения. Ние го знаем това нещо. Но първата стъпка ще бъде тази, за да можем хората, които от този момент ще поставят ваксината, хората, които са директно изложени на този вирусен товар, те да имат собствена защита. Между другото, ще се издават и сертификати, кой е имунизиран и на български, и на английски. От днес и в Благоевград може да се дарява кръвна плазма. Експертният съвет по трансфузионна хематология е взел това решение, след като бивши възпитаници на езиковата и математическата гимназия в града подеха инициативата. Десетки хора са изявили желание да станат дарители, но това беше свързано с пътуването до столицата. Доброволците ще могат да даряват всеки понеделник и четвъртък от 7:30 до 12:30, като след това кръвта ще се транспортира до София, за да се извлича плазмата. Поглед и към актуалната картина на разпространение на коронавирус в страната, която днес показва отново висок процент новозаразени. 40% са положителните. От направените 1424 PCR теста, установените носители на вируса са 577 за денонощието. Излекуваните са 1573. Хоспитализирани са 7000 пациенти. От тях 516 се намират в интензивни отделения. Починали са 68 души. Към Австрия, където днес търговците на дребно отново работят с клиенти. През почивните дни бяха последните приготовления, за да бъдат спазени всички изисквания. По време на карантината 90% от магазините в търговските центрове бяха затворени. Сега собствениците се надяват да наваксат с продажбите преди празниците. Същевременно в Прага протест срещу мерките, въведени от правителството срещу разпространението на COVID-19. Много от участниците не носеха маски и не спазваха дистанция. Протестиращите се обявиха и против вакцинирането. Въпреки засиленото полицейско присъствие, демонстрацията премина мирно и без инциденти. Оспорвани резултати на либерали и социал-демократи след парламентарните избори в Румъния. Министър-председателя Людовик Орбан обяви победа и вероятно ще бъде натоварен от президента Клаус Йоханис да състави правителство. Но някои екзит пол проучвания обаче показват, че неговата национално-либерална партия леко изостава от социал-демократическата партия. Според други анкети, управляващите получават 32% подкрепа, а опозицията 28%. Първите официални резултати трябва да бъдат публикувани днес. Въпреки недоволството от отговора на пандемията, Людовик Орбан получи подкрепа, като обеща да модернизира страната и да поддържа проевропейски път. Тези избори преминаха при ниска избирателна активност от около 33%. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Хубав ден! Здравейте! Проливни валежи от дъжд и много силен вятър се очаква днес. Код жълто за значителни количества е обявен в югозападните райони.
Предупреждение от първа степен е в сила и в североизточната половина от страната, но за много силен вятър. Посоката ще бъде от североизток, а след обяд валежите ще обхванат цялата страна. Максималните температури днес ще бъдат между 6 и 11 градуса. През нощта ще продължи да вали. На места в западната половина от страната дъждът ще премине в сняг. В планините ще бъде облачно с валежи от дъжд над 2000 метра от сняг. В масивите от югозападна България количествата ще бъдат значителни. Ще духа умерен, временно силен южен вятър и при вечери през нощта по проходите ще има условия и за навявания. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден!